Миналия път направихме ето тази змия с вашата група, която като натискам надясно си сменя посоката. Ето така и може да видите, че понякога натискането надясно не я отправя надясно. Понякога натискането надясно я сбъгва, защото след 8 завоя надясно, вместо да стане пак първоначалната посока, се счупва. Това е едно нещо, което искам да оправите на моя код. Друго нещо, което искам да оправите на моя код, е да не са 8 посоките, изброени в масив, ето така. И не искам, когато превъртят посоките, да се счупва, а искам да се, да се връща на първоначалната. И не искам да са само тия 8 посоки, а да са всички възможни посоки, през примерно 0,1 радиан. И да използваме синус и косинус. Разбрахте ли всичко, което казах? Отделно от движението на главата си имаме масивите места, където минах X и места, където минах Y, които помнят местата, където минах. Имаме си брой преминати места, което се увеличава на всяка стъпка. На училище. Всички са на училище. И за това... Моля? Кои сте вие? Добре? Ако Лили е от твоето училище, значи си в по-добра позиция да знаеш къде е Лили от твоето клас. Аз съм на миналата школа, казах, че си имаме школа днес, нали? Имам спорта. Добре, браво, че си дошъл. Ти си изтървал тази игра от миналия път, но сега ще можеш лесно да караш бързо. И след това ще можеш да поразсъждаваш какво да се оправи, да превъртат посоките, да са само 8, да караме тригонометрия. Ако ще се чувствате самотни, или пък ако сте пропуснали предната школа, или ако ви се програмира много повече, има място, на което да се скъсите от програмиране. Кажете на родителите си bit.do@. Ако попълните този сайт, ще ви взема билет и ще ви резервирам място в хотела с джакузито, с манджата на блок маса, с море и басейн. И с други приключения и със скъсване от програмиране през априлската ваканция. Покажете на родителите bit.do@. А сега си накодете змия с плавния завой. Между другото, такава змия, когато сега искам да направите, имаше на един сайт. Изведнъж ми спря интернета. Може би е само за кратко. Да, за щастие. Ми не мога да видя оригиналната змия. Тъпто и че не знам как да направя. Еми добре. Ето това мисля, че е змия с подобни обли завои. Да. Ето така змия ми се ще да понакодим евентуално. Тя тук може би има някакви други чудеси, но нашата змия ще се движи по обли траектории.
Да, определено тази змия ще прави и някакви по-сложни штуки от нашата, но общото е, че и нашата, и тази змия, която сега ви показвах, може да се движи ето на така, от някакъв странен ъгъл, и ако натиснем надясно, този ъгъл малко ще промени. Карайте това, което направихме миналия път, и да го оправете да работи готово в предмет.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Доста малко места да се правиш в колени. Реално единствено ще стисани е. Единствено ще стисани е. Това ще го махна, защото сега не ми трябва. Сега тук можем да се ставим на поисканата стока, но е по-добре, като се мръднем с 37-я бутон, да имаме стока хикс. Тя може да ще значи колко е ъгъла на муцуната на земята, а спрямо абсцисът, че може да се казва посока, може да се казва ъгъл, но не разбирам. А тук ще разкажи да е посока фикс и посока игре, това ще е една да говоря. Давай, посока фикс и посока игре, аз посока фикс намалявам с някакво число. Да. Добре, започва от 1, а посока Y ще ни започва от 0. Посока X ще намаляваме с някакво число, казвам това. Посока Y, и тук посока тока Y. Ще увеличаваме. Това сега ще го изтрия, защото сега ще напишем минус мат точка синус, защото при нас игрека е обратно на синус. Синус. И това ще се движи грешно, честно казано. Ти си сейвна, нали? И искаше да пробваме. Ето, това мисля, че е таба ни за... Ще го преместа да сме най-отдолу, примерно. Имам чувството, че в един момент много рязко завих.
Ето този момент беше нелогично да завия така. Ето и сега не знам дали завих много правилно. Това, което се случва, е, че всъщност ти не взимаш синуса и косинуса за един и същи. Ето, този път ще се опитам едно. Всъщност няма нужда да се опитвам. Тази математика, която ти я правиш, аз ще я взема от тук и ще я положа да се случва в апдейта с още по-малка стъпка. 10-ти по-малка стъпка. И ако твоята сметка беше вярна, сега щяхме да се движим в кръг. Ще го направя още по-малко да се завиваме. Може би сега е твърде малко. Това не е кръг. Ще преместя началото малко по-надясно и малко по-нагоре. Може би сега повтаряме местата, които сме минали. Добре. Това е тотално грешно и се движиме с различни скорости в различните моменти, защото ти взимаш синус от някакво число и косинус от друго число. Тези две числа са плод на някаква твоя странна сметка и недобре си схванал идеята на синус и косинус. Благодаря ти, сядай. Готиното е, че всички заедно виждаме тази грешка и сега мисля, че ти ще я промениш в мое обяснение. Идеята на синус и косинус е да се използват като другарчета и, например, ако кръстя този ъгъл А, то дефиницията на синус и косинус е, че дължината на тази отсечка е, ако тази отсечка е 1, то тази отсечка е синус от А. Съгласни ли сте с това? И няма лойка тук да викам косинус от някакъв друг ъгъл Б. Защото това няма такова. Няма втори ъгъл, това не е логично. Това е косинус от А. Синус и косинус ни дават отместванията за един и същи ъгъл. Ако имаме два ъгъла, задачата е друга и не знам каква точно задача си решава в два различни ъгъла. Окей? И не е правилно да имаш посока X, посока Y. Логичното е да имаш посока и според мен е логично тази посока да става равна на посока плюс 0,1, например. Аз мога да запазя тия речи, да задавим дали наистина по моя критерий ще стане готино кръгче. Ми, за сега никакво кръгче не става, прекрасно и има добра причина за това. Добре, за мен това е много готино кръгче. Има един недостатък и той е, че изглежда различно дебело в различните моменти. Но това е причинено от начина, по който рисуваме. Ние реално по всички тия места, които обхождаме, ние рисуваме квадрат с много специфични размери. Мога да го преправя да е квадрат с размери 1 на 1. И тогава
Ето, така ще изглежда. Всъщност аз преправих с едно на едно размер да се печатат местата, през които сме минали, а 30 на 30 продължава да е главата на опашката. Главата на змията. Окей? И сега, естествено, по всяко едно време мога да натисна 37 клавиш на мишката, което ще ме отклони. Всякакви неща мога да направя. Едно разумно нещо би било да разкарам този ред. И ми счупи другия if, който ме въртеше в другата посока. Между другото, съм ви преподавал, че ако тук напиша key down, не става готина живота и планетата и мир и любов. Защото, за да направя готино, за да направя ето това многократно викане, първо може да видите, че не си повтарям перфектно траекторията, а има някакви отклоненица. И има друго нещо, което е не ме кефи. И той като отпусна клавиша, виждате ли ето този завой, който се случи ето тук. Той беше заради това, че еднократно се вика key down, след това дълъг период от време не се вика key down, това време не завивахме. И чак след това започвам многократното викане на key down. И отново, ето тук имаме някъде едно малко завойче. И многократните постоянни завои започвам вече от тези. Окей. Имаме съвсем друг начин, за да направим едно нещо да се изпълнява многократно при задържане на клавиш. Затова трябва да гледаме иски и прес. Update. Когато подкарате готи на движението ни, когато готино подкарате движението, оправите, например, да го има и другия if, който той го счупи, махна, можете да се захванете с интересни задачи, като например блъска ли се главата с място, което вече е минало. Излиза ли главата извън игралното поле? Събира ли главата ябълка, с което удължава ли се? Продължаваме да рисуваме цялата опашка, а не примерно само най-старата половина. Например, ето тук помните, че помните ли как ви бях показал да рисуваме само старата половина места? Я да видим това сега, много ли ще е интересно това приложение? Яко ли е? Забелязвате, главата се движи два пъти по-бързо от опашката. И съответно пък да може да се удължава опашката, когато вземе ябълка. Това са готини ваши задачи. Абе, не е ли яко, че можем да нарисуваме и такова нещо? Яко.
Thank you.
Тогава последните 10 минути ще покажа. В апдейт да го направим. В апдейт ли ще да продължа да го направим? Да, да, това е вярно. Да, до всеки. Това явно, че работи. Да, това е. Ето, десетите мисли. И надясно работи. Нашите култура са наши нопашка да се маха заедно с... Да. Да, нещо... Да. Така е точно мах, почваш да махаш опашка. О, видя.
заради назад всеки път. Има малко опашка в момента. Ще ги върна размерите, за да се вижда по-добре. Ето. И сега какво друго да се направи? Тоже все пишет арт-коды. Теперь.
сега ще видим дали работи. Нещо много се удължило паш. Явно, че стоеността за увеличаване отвърде много. А, да. Дори не забелязах, че ние поменяме аз. Това не знам, що ги поменя. Знаеш, аз да забележа кондакта за време. Не се досетих, че ябълката ми я телепортира. Друга ли? А, сега да видя. Завоите са доста трудни. Доста до... Вау, тук е тот. Да. А, работи и опашката се забелязва, че се увеличава. Ами мисля, че сега работи доста добре. Еми, с такъв нищо няма да стане, но то докато са не толкова дълго опашката, ще не е доста време. Ще го направя проверка, ще направя проверка и за сблъсък. Сега ще проверя дали работи. Еми да. Изписа, че
изписано, че в момента се гласи към да се държа права или не трябва да бъде права. Аз ти я дочи, да се може да можеш да се аз предполагам, че се гласкам във вече опашка. Това ще пробвам. Да, аз разбирам, че така се случва, защото се опитам да изваждам малко допълнително, така че не се блъскам в себе си, но не се получава. Ще направя някои проверки да къде точно се блъскам. Да видим дали ще се получи. Яшо, получи се. Оправи го, просто съм писал плюс 50 на грешното място. Да, знам, я сега предположи. И, се, и ето сега се завъртам и... Ето сега ще казвам. Добре. Искате ли да показваме нещо друго? Имаш ли на това да ми показвам? Да се покажем и... Да, да, Веселина, покажи ни на бързо, какво е то, което има толкова неща, заявяваме с врагове. Хубаво. Черните неща нали са врагове, защото аз ги избягвах. Ако се окаже, че са били някакви цели, които съм избягвал да се избягвам. Какво не ги избягвам? Моля? Нищо, да, те са врагове. Тук има отхоро някои места, които мога да се направи. Мога ли да променя колко завивах, защото искам по-мога? Е, точно това е. Точно това е. Rotate Angel. Ъгълът, с който завиваш при всяко натиска. Аз не знам, но знам, че това означава... Angle ли? Но знам, че това означава ъгъл. Правилно, че го написам, че да. Да. Така... Може би ти даваш шанса, правя по-колко да личи да се върху на това. Има и въгове, естествено. Мога с една проверка, просто... Ти да личиш за въгове, как се ражда с едни върху това. Точно. Не съм... Не да, това с една проверка. Опъка е да вече сега не ме разчува, а глъсва. Да, и проверка така да направя по-добра. Аз си доста съм изгледавам как ще направиш проверка с тези квадратите. Лесна е проверката ми квадратите. И е лесно на кръг и кръг, но за кръг и кръг не е много лесно. И то май започва да забива вече. А пък що забива този момент, вероятно някъде има сположени цикли. Аз знам защо е така. Да, да си не е правил, което съм правил, правил на всички, които не правиха нещо днес. Също това мисля, че е единствената нещо, която нямаше блеещ човек. А не, ти направи ли нещо, мъжки? Ако и ти си направил нещо, значи ми си направил нещо. Пак ще се весели, не? Добре. Ана си ще показваш ли или... Добре.
И може да ги гледаме просто в сайта teleric-academy.com. А сега ще кликна F12 и тук ще избера Sources и някъде тук ще кликна на Game.js. И ето тук може да гледаме. Право на JavaScript. Бракет. Нужно ли? Не знам. Коя част? Айде да скажи някаква част от първото на кратко и... Например, кой е 107... А, това е онова гадното меню. Добре, то... Направил ли си го да работи само когато сме в... Не, само в главното меню? Или, ако правилно се ориентирам, всяко време мога да си променям големината на всичко? Не, когато си ти гасна, знам, че не можеш. И що да е естествено. Не, не, тези плюсове не са работи, този плюс не са. И сега не работят, така ли? Не, аз съм го напълно нарочил. Добре, хубаво, извинявай, не видях ифа, в който си вложил всички тези ифове. Къде е тължа? If setup. Ясно. А, пък space. Или не, escape. Escape връща между setup и не setup. Така ли? Не, това е не. Обърни. Име. Не, това е само веднъж, само да влезеш. По-скоро ми е интересно как раждаш препятствия и ябълки. Ще покажа. Само ще открия дето. То дори съм си направил функция. Ето. Data object. Не, не е точно. Предмет е и ябълка и... Не, предмет е само препятствието. Само препятствието, което иначе, не е било случайен хит с Y и случайен размер, който има интересна формула, даже малко излишно объркваща. Това е число от 15 нагоре, което ще, 15, което ще е 20, цяло 20. Число... О, не, това не заболягава. 15, 20 и 25. Аха, резултатът от тази формула, сложен на Веселин, е, че няма как да се падне числото 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23 или 24, а само, както той казва, 15, 20 или 25 за цвета. Ето, от тук излиза случайно число от 0 до 3, изключвайки 3. Това го флорва и след това го умножава по 5 и така ето това ще ни даде 0. 5 или 10, към който ти бъдат 15. Не знам какво си избрал точно така. Искал си да имаш точно 3 вида препятствия. Добре, хубаво. Добре, мога да си намислят и други подобни гадости, особено ако си имате някой шеф, който точно това му е нещо важно. Какво друго ти е интересно да поразкажем? Ето, това е проверката за сблъсък между опашка и... Това си има една причина, че малко да се бави на това. Тази проверка се изпълнява веднъж на всеки апдейт? Мисля, че да. Да, веднъж на апдейт. Къде я викаш? Не съм много си. Значи, ето тук. То продължава са този ред. 59. Добре, излезе сякаш веднъж да го викаш. Пичи, не знам защо е толкова бавен. Аз проверявам и всеки път се движи, т.е. сега се чуя какво ти да се движи. Един вариант, който би оптимизирал играта ти, е, а който тук не проверяваш всяка позиция, с всяка част от опашката, а примерно през някакво разстояние. Защото всяка от топките от опашката е дебела. Има и пиксел разстояние. И не знам ли един пиксел, но да, би могъл на по-големи разстояния да проверяваш. И това би оптимизирало тази проверка, ако наистина кажа, че не е набавене, би е сигурно. Добре, банда, сега вече.